Здравейте, поданици от всички сектори. Възраждане спечели изборите с пълно мнозинство. Първото нещо, което направихме, е да изтръгнем всички кабели на микрофони, на интернети, на антени, така че да слушате само нашия глас и да виждате само нашите лица. Заедно ще направим всичко възможно за благото на нашата родина. Затова всеки сектор трябва да допринася за развитието на една нова, възродена България. Сектор чуждестранни агенти. Всички вие, които получавахте по 1000 лева от роднините си в чужбина, трябва да предадете всички събрани суми на ръководството на Възраждане, за да се предразпределят в държавния бюджет. Вашата цел е събирането на средствата за общо благо, поддържането на производство, поддържането на редовно почистване на Варненското езеро и надстрояване на резиденция Копейка 1. Сектор джендери. А вие с мазните си ръчички няма да пипате там, където не разбирате, защото вие не ставате. Вие сте неможачи. Вие сте розови неможачи. Сектор джендери. С унифициране на народонаселението ни и приобщаването на всички различни към нашето общество, трябва да предадете всичко цветно. Дрехи, аксесуари, тротинетки на вашите надзорници. Ще получите чисто нови униформи и подстрижка, за да бъдете приети като равни в нашата градивна общност. А сектор журналисти. Вие отговаряте за лицето на нашата примерна, подредена и велика страна пред останалия свят. Задачата е да покажем това лице на упадъчните капиталистически режими, за да могат всички те да разбират, че трябва да се стремят към съвършенство, което постигаме тук, всички заедно в мир и разбирателство. Всички материали да бъдат координирани с вашият ментор, заслуженият журналист Петър Волгин. Сектор традиционно българско семейство. Благодарим ви за подкрепата. Вие сте опората на нашата нация. С вашия пример всички семейства ще стават все по-български и по-традиционни. Вие ще се радвате на всички блага, до които имаме достъп самите ние. Ще може да си слагате ваксини, въпреки че сме против ваксините. Да, така. Ще може да си държите парите в евро, въпреки че сме против еврото. Абсолютно. Само не забравяйте да отделяте 50% от придобитото за благополучието на вашия лидер. А това си ти? Това съм аз. А аз? Абе да съберем малко повече, ще има и за теб, ще ти купим корвет, любимата кола на Силвестър Сталон. Ама ще кажем, че не е любимата кола на Силвестър, а любимата кола на Лавров, за да не се объркват нашите поданици на къде да гледат за пример. Да. Всички вие дръжте видеоточките в изправност за нови инструкции със сектори артисти, писатели, музиканти и най-големите неможачи частници. Ще се свържем с вас след малко. А сега, понеже стана вечер, да загасим лампите и на тъмно да изпеем химна, дори да е фалшиво, дори да е на светлините, само на телефоните ви. Хайде в един глас, че утре май всички ще ходите във въглищните мини с новият голям можачески капацитет. Някой трябва да работи там. Къде си ми, Костадин? Костадин войводата, капетано. Сектор България. Привет! Плановете на политиците разчитат на твоето бездействие. Развали им схемата. Гласувай.